тези причини логично е и самия стопански живот да е с по-забавени темпове, но според мен това нещо се наблюдава и в България. Лично аз смятам, че когато тази световна криза бъде преодоляна, когато България набере мощ и може да инвестира в Македония, дори в свои инфраструктурни проекти по отношение на Македония, тогава нещата ще потръгнат. Между другото, ние често пъти казваме, че Македония, нали, е спъвала своето сближаване към България, но искам да кажа, че има примери, които говорят и за една противоположна тенденция. Преди 2 години бях в град Берово и там кмета ми каза, бела да видиш какъв път сме направили към българската граница. Това е граничния пункт Клепало. Прекрасен асфалтов път, който спира в граничната бразда от българска територия, няма нищо. Тоест Македония се опитва да се сближи към България, но тогавашната българска власт се преценила, че не е необходимо ние да правим пътища към Македония. Така че този пример, който дадох, нека да подскаже на българските зрители, те да си замислят, че ние трябва да направим някакви жестове към хората в Македония, за да намерим своя общ път. Иначе правим пътища, които водят за никъде. Това е да. Трагедията в... Един пътища, сигурно и една нова енергия, що трябва ние и преку вакви емисии, изобщо енергии, трябва ние. И аз така я чувствам, го чувствам ова предаване како нова енергия. Еве, имаме един зрител, повелете, и аз како той, преку тая енергия, дори сметам да се прави една общо кампања во България, па и в Македонија. Раждај Българио, жени се Българио, мъжи се Българио. Изобщо треба таа нова енергия на новите генерации, што ќе донесат, што може би ние, што не можеме да го направиме, тие со една лекота ќе го поминат. Мислам дека таква една кампања и фали на оваа држава. Съгласен съм. По принцип на тази държава липсват вече семейните ценности, нуждата от повече деца. И ако вашето предаване стане посланик на точно такива ценности, българската нация ще има само добри плодове от тези послания. Айде да слушаме, имаме некои зрител, сепак тие се върховни во овој случай, господин Ташев, да ги слушаме и да поразговараме с они. Повелете. Ало? Да, повелете. Обажда ли се Петко Танасов от Македонско движение Преображение МДП? Мило ми е, повелете. От структурите в Западна Европа. Да. Искам да ви поздравя за хубавото предаване и да добавя нещо като млад българин. Искам да кажа, че българо-македонските односи трябва да се градят на мегочовешки отношения. Не трябва да има много политически партии, които да се месят в нормалните човешки отношения. Смятам, че новите односи между България и Македония трябва да се градят на междучовешки отношения. Да, и това го говори и господин Ташев. Особено той я подсъртува тази линия на економиката. Айде, повелете. Точно така. Да. Значи, харесва ви нашето предаване? Да, предаването Обаче Лебяло, ние тук си го гледаме в Мадрид от много давно, още както е тръгнало. Да. Дали разбирате какво говорим ние от Македония? Разбирам много добре какво говорите ви от Македония, да. Аз съм член на Македонско движение Преображение. Е, баш ми е мило. Работите и би сакал да бидете добри домакини, добри стопанственици, да имате много пари, да можете да вложувате и в България, и в Македония. И што побргу да ја видиме и в Македонија во НАТО. Господин Ташев, еве, одличен млад некој наш гледач кој ни се објавил. Дали вие се уште ја следите политиката и вопшто обществената ситуација в Македонија сега кога не сте таму? И преди да отида в Македонија и когато бях там, аз всяка сутрин седях македонската преса. Този навик остана. И трябва да кажа, че за мен винаги са представлявали интерес процесите, които текат в Македония. Например, в момента, което може би така в България все още не е станало известно за широката българска общественост, това е крахът сред албанските политически партии, необходимостта от създаването на нова албанска партия. И точно тази партия в момента вече набира скорост, която лансира идеята за федерализация на Македония. Тя според нейните изхващания Македония трябва да бъде разделена на 3 кантона. Единият македонски, или това са хората с предимно от български происход, другият чисто албански, третият смесен, което показва, че в македонското общество на моменти липсва спойка, има центробежни сили и според мен е дълг на всички български политици, без значение от това към коя политическа окраска са, да следят тези процеси, тъй като когато
мечката играе в лозето на съседа, не се знае кога ще прескочи да. В нашето. Да. Може ли да го слушаме следният зрител, що ни се обажда? Да? Ало? Повелете, заповядайте. Имам една молба към вас. Да? Искам да ви помоля да кажете, преди българите да дойдат в Македония, на какъв език е говорило това македонското население? Па, пред да дойдат българите, вели, тие не дошли отвоено от българите. Ако мислите за 41-ва година, тие си говорят на свои диалекти, на речки. А може би пите предвид на съвените българите по тези земи? А за какво пита? Да? Преди българите въобще да дойдат на Балканския полуостров, на какъв език са говорили македонците? Или... Тие македонци, антички, кои са били, тие си имали некој свој език, од кој са останали само 140 думи. И тој език нема врска со овој сегашниот наш език. Може ли да кажа няколко неща по отношение на езика на антична Македонија? Значи, първото нещо, антична Македонија е стигала до Битоля. От Битоля нагоре никога не е било приемано като Македонија. Тези територии са присъединени към македонската държава по времето на Филип II, когато той създава и град Пловдив, който тогава се наричал Филипополис. И парадоксът е, че по време на завоеванията на Александър към Азия, нали, се смяташе, че едно от неговите племена, което охранява някакъв планински проход в Афганистан, останали там и преди 3 години принца на хунзите, Ганзафар Али Хан, пристигна в Скопие и беше посрещнат като пряк потомък на Александър Македонски и той обяви, че говори от чист македонски език. Самите хора в Скопие бяха ужасени, тъй като те не разбираха нито една дума от чистата македонска реч на прекият потомък на Александър Македонски. Това показва, че значи, света има велико преселение на народите, има и съвършено нова етнография. Самата политическа карта на съвременна Европа е функция на това велико преселение на народите, така че да се търси някакъв корен в античността е нелогично. Инако, ај да го пуштиме режија еден прилог за тие неотбележувања на разни примери кои што стојат пред нас, па потоа да може да се фалсифицира. Ајде да го видиме прилого за универзална зала. Демо. Почитувани гледачи на СКАТ телевизија, се наоѓаме пред универзална зала. Најбитната зала во градот Скопје, но се разбира и во Македонија. Неразделен дел од културниот и забавниот живот на главниот град на Република Македонија. Но на неја, иако работи 50-ти на години, нема никаков белег дека таа е направена од българската држава. Имено, след земјотресот, 1963 година, кога Скопје станува град на солидарност и добива помош од сите страни на светот, најголемата помош и најголемиот дар што Скопје го добива, секако е оваа универзална зала, може би од надвор веќе не во такво добро состојание, како што всушност внатре изгледа се уште онака пријатно и неповторливо, во која и денес се одржуваат секојдневно разни културно-забавни манифестации, каде што пулсира градот Скопје со околу 2000 седишта, и перфектна акустика. Во неја се одржувале сите фестивали на Скопје. Во неја учествувале сите југословенски друштва, најголемите југословенски звезди. Тука се раѓале првите љубови. Тоа било место каде што се покажува Скопје, неговиот крем. Меѓутоа, ниту на едно место нема табла со белег дека е тоа благодарност на българската држава за што е направена и особено најважното, иако се тие плочи, паметници извадени, што треба да кажуваат дека се пак е таа дар на Българија, ниту еднаш натре не е дојден на некоја целовечерна представа некој български театар или пак да има некој познат български певец што ќе има тука шоу. Тоа е можеби благодарноста на македонизмот за да се покаже ете како всушност функционирал тој. Да прашаме сега од тукашните гледачи, дали некој знае дека е таа направена од българска држава, никој не би знаел да ви одговори, но и од граѓаните на Скопје, редко кој знае дека е тоа дар на българите. Сепак,
таа сала и понатаму функционира, може би ќе се случи ете и тоа во иднина, во овие отпуштања на македонизмот, да дојдат и български гости, да ги пречакаме онако како што заслужуваат, онака како што големите български уметници по сите страни на светот покажуваат своја вештина, виртуозност и душа на българскиот народ. Да, господин Дашев, Българскиот културен центар е на 3-4 метри од оваа сала која има направено Българија за Македонија. Ами, за да остане един спомен в зрителите на това предаване за темата, с която ние ги занимаваме днес, само ще кажа, че на някои софиянци може би им е направила приликата с изгорелия софийски цирк и точно това е самата истина. България взима плановете на софийския цирк, когато още не е изгорял и по основа на тези планове построява универсалната зала в Скопие. Така че ние можем да кажем, циркът в София не е изгорял, той има свой брат-близнак в Скопие и всеки, който обича, така има носталгия към своята младост, може да посети Скопие и да си припомни и гастролите в българския софийски цирк тук. Така че нали, това е в кръга на шегата, но безспорно това е един от големите културни центрове в Скопие, универсалната зала. Още по мое време така имаше инициатива да се постави паметна плоча, която да показва, че това е дар, тъй като всички други държави, които са направили дарения на по време на земетресението, имат такива плочи, с които се отбелязва този знак на дарение. По отношение на България няма. Но това е въпрос, проблем на българската дипломация. Тя трябва да седне да разговаря. Мисля, че... Да, трябва да се знае. Да. Затоа што Скопје треба да ја благодарна на България за еден ваков објект, кој навистина е центар на културните случувања во град. Добро, на крајов, веќе гледате како бргу ни врви времето, господин Дашев. Едно прашање за вашето работење и живеење во Скопје. Дали нешто пишувате? Дали нешто имате на какви белешки или може би немате такви амбиции, некакви спомени да направите? Значи имам амбиции. Така, дълго време съм се прекланял пред подвигът на Йордан Иванов, написал български старини в Македония. Той беше обходил цяла Македония, описал всички български старини. По време на моят 4-годишен мандат в Скопие, аз се поставих за цел да мина по неговите стъпки само на територията на Република Македония и да видя в какво състояние са тези паметници, които той е описал, колко от тях са запазени, колко са унищожени. А в същото време да открия и нови. Трябва да кажа, че събрал над 60 автентични фотографии с български старинни надписи и се надявам, че един ден ще намеря средства да издам тази книга. Предполагам, че тя ще предизвика интерес за българският любител на старини, тъй като ще може случите си да се увери, че това, което говорим пред вас е самата истина. Нямаме време, но за последно, дори пред два дни сте биле в Македонија. Во кој повод, тоа е сигурно интересно, за да можеме да се одјавиме. Аз бях изпратен от министър Божидар Димитров да посетим гробът на Христо Чернопеев в град Щип, тъй като тук в България преди две седмици се стана известен факта, че неговият гроб е разкопан. И с директорът на музея в град Щип разговаряхме за една обща инициатива България и Македония, след на местния музей в Щип, да направят съвместно една плоча, с която да бъде отбелязан този голем български голям герой и революционер, който е бил член на Централния комитет на ВМРО, а загива като народен представител, избран през 1914 година в Струмишки избирателен район. Ние во Македонија немаме таква новина, таква вест, слушното дека е откриен гробот на Христо Чернопеев, но тоа е голема работа, на вистина. Би сакал тоа да се отбележи. На тој начин, еве се одјавуваме. Тоа е се за денеска, почитувани гледачи, и се надам дека ви беше интересно. Вие доближиме Македонија преку човек кој што ја знае Македонија, ја шета и ја разбира. Уште еднаш ве поздравувам, ви посакувам пријатни денови, овие предпразнични, коледни што ви следуваат. Се надевам дека ќе се видиме наскоре. Поздрав и пријатно.